пуснах една анкета, където ви попитах коя тема ви е най-интересна. Виждате резултатите от анкетата, стрелбата срещу Тръмп е с най-висок процент, след това драмата с величие и накрая ситуацията в ДПС. Ще коментирам първо стрелбата срещу Доналд Тръмп, след това ще уважа и другите, които са гласували. Сега по отношение на стрелбата срещу Тръмп, няма да влизам в теориите дали е инсценировка, дали не е, тъй като човек ако иска може да си намери доводи за двете страни достатъчно. Това, на което ще се спре по-скоро, какво означава тази стрелба. Сега, по отношение на стрелбата само ще уточня две неща, които на мен ми направиха впечатление. Първо, че въпросните изстрели са дошли от 100 метра и стреляни от 20 годишен младеж. Сега, когато чуя нещо подобно, няма как да не ми излязат два въпроса. Първо, когато се прави нещо подобно, изявление на човек от подобен ранг, бивш президент на Съединените щати, потенциален бъдещ такъв, сами разбирате, че е съвсем нормално периметъра в километри да бъде проверен до конец. Това е първото, което ми прави впечатление, че 100 метра някой може да въобще да стреля. Другото, което е, другото интересно нещо е, че става въпрос за изстрел, произведен, пак казвам, от 20 годишен младеж с оръжие, което се използва в масовите стрелби в САЩ. Много от масовите убийства, които са ставали в Съединените щати, са като е използвано именно такова оръжие. Тоест не говорим за някакво, кой знае колко специално и прецизно оръжие. Това е нещо, което е, самото оръжие е нещо, което е лесно достъпно. И тук идва въпроса как младеж, неподготвен за подобно нещо, поне така казват официалните източници, с съвсем неспециализирано оръжие успява да оцели Доналд Тръмп от 100 метра. Лично за мен, да не говорим, че има и убит, както и ранени. Лично за мен това отваря много въпросителни и естествено цялото това нещо може да се разглежда под много ъгли, под ъгъла на това, че охраната и въобще частите, които са пазили Доналд Тръмп, са го предали, до това, че е инсценировка с цел да се повиши рейтинга. Може да се разглежда от това, че е организирано цялото нещо от опозицията, т.е. от хората на Байден. Може да се разглежда, че наистина младежа е действал по свой подбор и всеки може да намери своята теория и да вярва в нея. Естествено, ние няма да разберем 100% истина, затова аз няма да дълбая повече. Какво означава това нещо? Конкретно за Съединените щати да бъде стреляно по президента в никакъв случай не е някаква сензация. В случая бивш президент. Самите хора, които бяха там, видяхте, че реагираха необичайно спокойно на цялото това нещо. Но за да бъда малко по-конкретен, искам да отворя прозореца на историята и да видим какво показва той. Американската история ни показва, че има 4 убити американски президенти, убити чрез изстрели. Това са Абрахам Линкълн, Джеймс Гарфилд, Уилям Маккенли и Джон Кенеди. Всички те са убити след като е било стреляно по тях. Някои от тях, двама от тях, умират така не веднага след стрелбата, след осложняване на раните, които са причинили куршумите. Това са четиримата, които са убити чрез изстрели. За други двама в американската история се говори, че вероятно са били отровени, като разбира се това е пак малко така в сферата на конспирацията, така се водят, но конкретно ще кажа за кои става въпрос, ако искате да се поинтересувате, за Закари Тейлър и Уорън Хардинг. За тях се твърди, че е много вероятно да бъдат отровени, да са били отровени, тъй като особено втория, Уорън Хардинг, прави и той своя тур президентски с своите речи и всичко останало и в рамките на седмица се разболява и умира, като успява да развие туберкулоза през тази седмица. Който се интересува, разбира се, може да прочете и да се информира. Но това, което искам да кажа е, че цялото това нещо не предизвиква, пак казвам, нещо невиждано и нещо шоково по отношение на американската история. Сега, независимо дали това е било инсценировка, дали е бил 100% опит да се убие Доналд Тръмп, изхода, резултата по-точно от това нещо ще бъде, че даже вече се вижда, че ще се покачи рейтинга на Доналд Тръмп,
лично за мен, моята прогноза е, ако Доналд Тръмп доживее и участва на изборите на 5 ноември за президент на Съединените щати, то той ще ги спечели. Най-вероятно сте видели снимки, предполагам и видеото от стрелбата, но има определени кадри, които са силно въздействащи не само на американското общество, а и на обществата като цяло. Тоест, в случая става въпрос за американския президент, но това нещо дори да се бе случило в друга държава, която и да била по света, щеше да има същото въздействие. Какво имам предвид? Имам предвид, че веднага след стрелбата, това, което Доналд Тръмп направи, е да вдигне ръка, окървавен, да покаже дух, да покаже състояние на духа. Всичко това бе уловено с американското знаме зад гърба му и въобще се получи една ситуация, която го издигна малко или много на националистическия пиадестал. Всичко това, което се случи, кара Байдън да изглежда като един болен и стар орел, докато Тръмп е в активен полет. Активен полет рееше се над американското небе. Това е, което бих могъл да кажа. От тук нататък кампанията, каквото и да направи Байдън и неговите хора, не мисля, че те могат да постигнат подобен ефект, с който да изравнят ситуацията. Сами сте гледали последните изявления на Байдън. Наистина човека не изглежда добре, не изглежда с всичкия си. Тук в момента наблюдаваме една изключително неравна битка за президент на Съединените щати. Пак казвам, за мен е повече от ясно, че Тръмп ще спечели изборите в САЩ, освен ако не стане някакъв катаклизъм, било то с изборни измами или, разбира се, с това да не бъде допуснат Тръмп на изборите поради някаква причина, макар че вие видяхте, Тръмп спечели убедително в последното дело, по което го съдят, доколкото разбрах, част от обвиненията са снети, така че в това отношение Тръмп също печели. Вече можем да гадаем дали няма да има повторен опит Тръмп да бъде убит и така да не се яви на изборите за президент на Съединените щати. На практика това, което виждаме, е единственото, което би могло да спре Тръмп, или да го затворят зад решетките, или да го елиминират, защото в противен случай Байдън няма никакъв шанс. Само че това, което аз виждам, е, че ако нещо подобно се случи, би могло да предизвика брутална гражданска война в Съединените щати. Сами знаете, че гражданската война на Съединените щати не има нещо чуждо като понятие, тъй като е съществена част от тяхната история. Знаете, за севера също юга отделно, ако се гледа под друго направление, да не отварям сега друга тема, която би била много по-дълбока и ще отнеме време, но самите вие знаете колко често те са успявали да отворят подобни граждански войни в различни точки на света. Тук ще спра с коментара за Тръмп и ще кажа няколко думи за величие. Единствената причина да коментирам величие е и ДПС. Между другото, защото ще направя коментари за тях. Единствената причина да го направя, тъй като много хора, много зрители от канала искат да чуят коментар по тези две теми. За мен лично темата величие приключи. Не случайно спрях да правя коментари относно Николай Марков и Велин Михайлов и всичко свързано с величие, тъй като за мен темата наистина приключи и това, което в момента става, е един цирк, един панаир, който е нужен и на Ивелин Михайлов, и на Николай Марков, на всички свързани с величие, за да успеят те да останат под прожекторите. Защо им е нужно? Тъй като се очертават избори съвсем скоро, а величие вече не е част от парламентарния живот. Те трябва всячески да останат под прожекторите. Как да останат под прожекторите? Естествено, като скандали, дават скандални интервюта, бомбастични изказвания, и това е цялата ситуация, която се развива около величие Николай Марков и Велин Михайлов. Това, което те ще целят, е да раздуват балона максимално дълго, максимално повече, за да успеят да додрапат до изборите. Защото сами знаете, че една седмица, да не кажа 3 дена, 4 тишина да има около тях, и хората просто ще ги забравят. Сами знаете, имаме и поговорка за това нещо, всяко чудо за 3 дни. Така че всячески се старая да останат под прожекторите, и аз това не го намирам за някаква политика, която да се коментира. Вие сами виждате, че това са личностни скандали, личностни разправи. Цялото разцепление бе на такава база, как
били гласували депутатите, с кого, какво. Естествено, почнаха да си разменят реплики там Николай Марков и Велин Михайлов и това доведе до разпада. Знам, че много опростявам в момента ситуацията, но точно това се случи и всеки обвинява другия за това, което се е случило, за това, че се е разпаднала групата. Дори да приемем, че парламентарната група се е разпаднала заради разминавания в изразяването на политика, след това нямаме нищо политично в цялата ситуация. Не сами виждате, че въпросните двама, които изнесоха предизборната кампания, се съюзяват с определени ютубъри, телевизии, журналисти и така нататък и си разменят реплики през тях. Това за мен не е интересно и аз не смятам да развивам канал в тази посока да става сеирджийски, защото това е просто един сеир. Направих 3 видеа за величие, защото беше наистина шоково това, което се случи до известна степен, макар че аз го предсказах 10 дни преди да се случи, че това нещо се пече, да се разпадне групата, но виждам, че нещата стават все по-махленски и по-махленски, затова спирам да коментирам величие. Който иска, може да си направи гледанията от тях. Има достатъчно хора, които ги коментират, които се занимават с тях, така че не мисля да продължавам да коментирам и Велин Михайлов, Николай Марков и величие. За мен те са приключили с политиката. Сега по отношение на ДПС, там така наречената война между Пески и Дуган. Тук не мисля, че може да става въпрос за някаква борба, тъй като Дуган, извинете, е много по-изпечен играч политически, с много по-голям опит от Пески, с много по-силно влияние от Пески и не мисля, че може да става въпрос за някаква битка. Пески не може да наделее и да овладее ДПС. Мисля, че това стана ясно на всички. Сега по отношение на ДПС има и нещо друго. Пески не може да овладее ДПС, тъй като дори да оставим Дуган на страна, ако Пески овладее ДПС, това означава да се разпадне самата идеология на ДПС, а тя е да представлява българските турци. И тук ДПС ще се превърне в просто една обикновена партия, не различаваща се с абсолютно нищо от останалите от статуквото. Ако към момента ДПС има някакъв облик, чисто етнически, то с едно овладяване на ПСК и на партията, ДПС ще го загубим. И тогава не си мислете, че това ще е несъмнено нещо прекрасно, тъй като не се знае дали няма да дойде нещо по-радикално от ДПС. Даже не можем да кажем, че ДПС е радикална, ако трябва да я сравним с движения на Запад от мюсюлмански тип. Така че, естествено, съществува варианта ДПС да бъде овладяно и преструктурирано по някакъв начин, да се направи така, че да се убедят българските турци, че те нямат нужда от представителство от такъв тип. Но честно казвам, това би могло да се направи от човек визионер, човек, който има изключително голям опит, изключително големи данни за това нещо, умствени и интелектуални, но честно казвам, аз в България в момента не виждам такъв човек, който да успее да убеди българите, че те нямат нужда от структура като ДПС, която да ги представлява. Това ми е коментара относно ДПС. Не считам, че ДПС ще се разпадне, не считам, че Пеевски ще го овладее. Считам, че ДПС по един или друг начин ще се намести в структурите, в които се намираше преди тази така наречена криза.